Жена, не влизай, че ще ме дават по интернет. Днескашния епизод го заснемам единствено и само като концепция, която да докажа. Много хора, като им кажат, дай бе, снимай някаква рецепта, бе, дай да видим какво едеш, покажи ни как го готвиш, защото е толкова вкусно. Вика, не мога, бе, човек. Аз ми е супер зле всички умения, свързани с снимане. И ти това работиш, та на тебе ти е лесно. Не е верно. Направихме го този канал да обменяме опит. И сега, какво ще направя? Ще си сложа престилката, която естествено е на овце и вълци. И без да прекъсвам, специално на живо предаване, ще заснема една от любимите си рецепти, която по мое мнение е най-бързата, нисковъглехидратна, високомазнинна рецепта, позната под слънцето. За целта съм си подготвил предварително 300 грама мляно месо. Това си е ефективно кайма, която си правя сам. 3 яйца. Опитал съм и с 4, опитал съм и с 5, само че става малко прекалено яйчено, така да го наречеме. С масло става готино, в случая съм решил да го направя с телешка мас, 5 маслини и ще си добавя малко лют сос, който абсолютно не е задължителен, но често става с него, става без него. Така, първото нещо, което правя е слагам маслините в яйцата и разбивам. Така. Второто е паля котлона. Докато загрее, само го оставям на максимална мощност, иначе цялата рецепта я правя горе-долу по средата, на степен 5. Телешката маса. Да оставим да се поразтече. Забравих нещо важно. Искам да си пусна хронометъра и да видим колко време ще отнеме цялата рецепта. Така, тук вече намалявам на 5. И добавям каймата. Колкото по-малко количество кайма, толкова по-бързо става и защото нямаме вода за изпаряване и така нататък. Както си говорихме вчера с един пич в Инстаграм, сега вече като го имаме този канал и обменяме рецепти, въпросът кош и ям става абсолютно излишен. Но наистина, с повечето хора, с които си говорим, всеки казва, аз ям доста еднообразно и имам, да кажем, една-две храни, които са ми редовните. Това е така. И точно идеята на канала е, че всеки като добави своите една-две храни, те вземат, че станат 20-30 и наистина следващия път, когато решиме да разнообразим,
Просто влизаме, виждаме някаква рецепта, решаваме да я направим и съответно адаптираме по наш собствен начин. Каймата продължавам да я бъркам. Значи, ако беше с масло, трябваше да я бъркам доста по-интензивно. В момента просто обръщам и честно казано по навик така ровичкам. В момента, в който се почне вече да си губи цвета, не е нужно да се препържва. Тогава ще сложим яйцата. В чата няма никой, бе. Странно. Или поне на мен не ми показва. Сега да е. Продължавам да бъркам и мисля, че вече ще стане скоро време за яйцата. Ако има някой в чата, може ли само да ми потвърди кога тръгна лайвстрима? Защото май поредната издънка. Не знам. Да, ясно. Кот тако. Добре, почвам рецептата от начало. Това са 300 грама кайма. Добавяме 3 яйца и 5 маслини. Каймата е мисля, че е някъде 70 на 30 телешко към свинско. Или малко повече свинско този път съм сложил. Сам си е мела. Идеята на тази рецепта в момента, в която се опитах да й покажа, всъщност ето тук бяха предварително всички съставни части, но съм се издънил при лайвстрима. Това, което исках да кажа е, че в момента се опитвам да направя лайвстрим с рецепта, в който да покажа, че изобщо не е трудно да заснемеш нещо набързо, защото повечето хора, когато им кажа, аре човек, имаш много яка рецепта, правиш готини неща, покажи ги да ги видим. Всеки казва, аз не съм много добър с снимането, аз имам проблеми с обработка и така нататък. Не ти е необходима обработка. След малко ще обясна точно колко просто може да бъде всичко. Аз забрах да си сложа лютия сос. Той е така, човек като почне да се дъни и вече целият план се проваля. Но така е трябвало да стане. Което от друга страна е готино, защото в този канал ми се иска абсолютно всичко да бъде непланирано, да бъде във възможно най-суров вариант и горе-долу цялото брандиране, така да го наречем, ще се сведе до това лого във ъгъла и евентуално някой като изпрати негова рецепта, просто да добавим логото някъде във видеото. Одеве показах, естествено бяхме офлайн, хронометъра, до тук е 6 минути. Това за мен е най-бързата готвена рецепта, която знам. Просто кайма с яйца. Преди слагах черен пипер, сега дори черен пипер не слагам. Сол после на вкус и лютото естествено не е задължително. Някои хора го предпочитат, други го избягват. Това няма абсолютно никакво значение.
Тук говорим за едно много добро количество храна, което мен лично ме нахранва. И с 2 такива хранения на ден си поддържам формата буквално точно както искам. Сега тук има една особеност, че яйцата не трябва да ги правим да изсъхват прекалено. Хубаво е да се извади леко влажно. Да поподреда. Защото сме вече на финала. Ето, започна вече лека по лека да хваща загар яйцето. Оп, няма да стане с стая. Да. Следно обръщане проба. Моята книга сме готови. Ето е манджишката. Малко вода в тигана и ето ме и мене. Така. Я да видим хронометъра. Така, пауза. 9 минути 4 секунди. Аз лично съм доволен. Това е горе-долу, колкото дотидеш долу до магазина, си купиш един круасан, докато го отвориш и направиш така и ето ги 9 минути са заминали. Така че повечето хора казват, нали, нямам време, затова ям бокуци. Не е верно, нямам желание, мързаливци, защото повечето сме така. Просто решаваме, че по-лесно е да се присегнем и да вземем. Правил съм го аз дълги години и предполагам, че всеки един от нас това е много, много добре познато в някакъв период от живота му. Чат продължава да няма. Аз не мога да разбера защо. Ако някой гледа, ако не гледа, ще го гледа после на запис. Това, което исках да кажа е, че идеята на канала дойде така супер спонтанно. От няколко месеца си мислех да направим нещо, което да даде малко повече тласък на цялата общност. Защото едно е коментари в YouTube, друго е наистина да обменяме опит, да обменяме мнения. И направихме първо една Viber група. Обаче в тази Viber група какво се случи? Започнаха хората да пускат супер яки рецепти, снимат ги, слагат си музика на тях и така. Добре, това нещо как да го оставим се похарчи, просто да върви нагоре в чата, в линковете и после я някой го види, я не. Така че мислих го и накрая го измислих така. На този канал просто ще му бъда администратор и модератор. Който желая да си сподели рецептата, заснема я, праща я, публикувам я. Няма да има никакви ограничения, няма да има никаква редакторска намеса от моя страна. Най-много да сложим едно лого най-накрая на Vatos Kitchen и това е. Сега, аз между другото съм си записал някои работи. Много са важни техническите подробности, които са много прости. Първото нещо е, когато снимаме дълго видео, което не е шорт, не е целено да бъде шорт или Instagram Reel, трябва да държиме телефона на широко, на landscape формат. Вече ако снимаме шорт или ако снимаме някакъв рил, тогава държиме телефона на така. Второто нещо е, телефонът е добре да бъде стабилен. Значи, на мен ми е много забавно, примерно с моите племеници да снимаме някакви работи, тя ми е оператора, но винаги казвам, опитвай да държиш кадъра стабилен, за да бъде приятно за зрителя.
Тъй като това, когато съм сам, е невъзможно, слагам камерата или телефона на стойка и както се видя преди малко, позиционираме там, сега съм я позиционирал тук пред мене. Това е, не е никаква философия и естествено е хубаво да има добра светлина. В момента съм напалил колко се може повече лампи тук, защото не е от най-слънчевите дни и самата стая е тъмна, за да може буквално това, което го наричам грамотно видео, грамотна рецепта да се получи. Ами това е. Оттам нататък, който иска да говори, който иска да слага субтитри, много хора имат проблем да говорят на камера, да се показват на камера. Като си срамежлив за пред камера, покажи само какво правиш с ръцете си. То е достатъчно. И рецептата може да стане много увлекателна. В YouTube е пълно с канали, които всъщност точно това показват. Рецепти, които всъщност точно това показват, че обърках се от всякъде. Ужас. Защото от отдей си мисля за това, че се издъни лайвстрима. Отново. Ама, код такова. Обработка не е необходима, както е видно. Сега, ако имаш 1 час печене на фурна, да, слагаш в фурната, слагаш на пауза и след това продължаваш. Това е ясно. Ето, тук съм го записал. Базовите компоненти на успешната видеорецепта са ясно и подредено изброяване, показване на продукти и количества, добре обяснен процес на приготвяне и адекватна светлина. Това е. И съответно канала е единствен по рода си, защото до сега аз лично друго такова нещо не съм виждал, където всичко да го правим с общи сили, с общо съдържание. Моята задача ще бъде просто да гарантирам, че видеята са гледаеми, че няма някакви нецензурни неща в тях, че буквално са издържани на някакъв минимум стандартна естетика, защото в крайна сметка искаме нещата, които ги гледаме, да ни харесват, освен всичко останало, не само да бъдат информативни. Шортове. Шортовете, има секция за шортове в канала, естествено ще публикуваме. Шортовете има тук една промяна от ноември миналата година в YouTube. Шортовете вече спряха да бъдат 1 минута максимум, а са 3 минути. Така че вертикално видео до 3 минути може да се публикува и всички останали са хоризонтални, но аз лично винаги предпочитам хоризонталния вариант, пак казвам, държиме така, защото хоризонталният формат просто ти дава повече пространство на екран. Не ти отива над главата празното място, а на широчина ти можеш да разпределиш повече неща и маса, и продукти и така нататък. И плюс това си е стандартния телевизионен формат и по последна статистика над 50% от хората вече гледат YouTube основно на телевизори, така че това също е голямо предимство. И идеята на канала е да остане за години напред, не просто е така, да го претупаме на 2 на 3. Сега, аз този лайвстрим го записвам, после ще прегледам издънката как е започнало, какво е станало и в крайна сметка, може би след малко, абсолютно необработен, ще го кача като видео и просто ще махна лайвстрима. Няма начин, но това е, поне да го имаме на запис. Както винаги, когато човек е ентусиазиран от едно нещо, почва да изпуска разни технически детайли и аз съм цар на тази работа. Така, задълите, така. И тук съм си написал, междувременно храната ми е готова, сервирам и се захващам на работа. Ами аз в момента точно от вълнение хища ми се яде, обаче, какво правя? Това нещо го оставям да изтине. Същото го правя и с пържени яйца с сирене, да кажем, защото сякаш маслото и мъста, когато отлежат, когато си починат, така да го кажем, вкуса им става по-наситен. А ако сега чисто топло усета 3 вкуса, после ще усета 5 или 6. Това е моята логика. И тъй като не сме в Vatos Gym, ами сме в Vatos Kitchen, се налага да прочета фразата си за довиждане, която е: казвам ти чао, не спирай да се движиш, а в почивките снимай
и изпращай вкусните неща, с които зареждаш за енергия и здраве. И не забравяй, от теб зависи следващия епизод. До скоро!